Време е да ви покажа поредното силно и висококачествено VIP видео, за което вие сте си заплатили и виждате силата и потенциала на играта и на самите числа. В момента имам 14 активни обувки. Отиваме да видим нещо интересно в Swap. Така. Тяхната сума, за която съм ги закупил, е към момента на правенето на видеото. Виждаме 283 600. Това е 2 милиона 833 600 гезита, 2066 тетъра. Имам 14 обувки за 2066 долара. Една обувка прави 22 долара на 10 дни печалба, което просто аритметично сметнато, моите 14 обувки за 10 дни ми докарват 310 долара чиста печалба. Ето и показно как за 10 дни печалбата ми от 2066 долара ще нарасне на 2376 долара. Това е магията на сложната лихва и процесът с реинвестирането е много важен и много силен в този етап, плюс това, че тегля всеки ден. Така че оставам на вас да прецените дали играта си заслужава. А сега е време да ви покажа нещо много силно, което е как печелите от реферали. Ето тук промокод. Тук Legendary, още 6 обувки ще взема, но ето тук това, което искам да ви покажа, е много важен и ценен миг и момент от развитието ми в играта. Как взимам тази обувка бонус от мой реферал отдолу в системата. Ето я тази обувка, 15-та активна обувка, която е подарък, няма да донесе много, но тя е чист бонус и ще допринесе горе към монетите 152 000 гези за утрешния ден, за по-бързото реинвестиране играчи. Ето я и бонус обувката ми от реферал. И мога да ви покажа, тук виждате в левия ъгъл, това зеленото, как да разберете коя обувка е. Ето и тази обувка ще донесе реално след 10 дни каква печалба, сега ще ви обясня. А ето го и бонуса, близо 17 долара, който взех от реферал. Аз бях Vanco.G, ProCrypto.G, играта е Easy Game. Успех желая на всички и благодаря за това, че закупихте това видео.